Посланието на Юда. Много интересно послание. Кратичко послание. То е едно от кратките послания в Новия Завет. Не знам дали сте обръщали, обаче има три много кратички послания. Второ Йоан. Кое? Трето Йоан и Юда. Трите са много, много кратки послания. И аз така за себе си, казвам за себе си, ги кръстих инженерните послания, защото нали, са много кратки, точни и ясни. Нали, казвам, че това си е мое определение, да ни кажете, пастора каза, че има инженерни послания. Но ми е завещата ни съзнай. Как ще го погледнат. Кратичко послание, много интересно. Въпреки, че са кратки посланията, това не означава по никакъв начин, че няма нищо, което да бъде полезно и ценно за нас. Господ е дал мъдрост на хората, когато е дошло време да съставят Библията по начина, по който имаме днес, да бъдат включени тези послания, защото Бог е видял, че нещата, които са в тях, те могат да бъдат полезни и добри за всички нас. Е, има ли са спорове за някои от писанията, дали да бъдат част или да не бъдат част? Даже напоследък чух нещо много интересно по отношението на откровението на Йоан, че един от или някой от епископите по това време, когато е съставил канона, е казал, бе, дайте да минем без него, без откровението на Йоан. Понеже той е малко по-трудно за разбиране, а пък явно, че на хората им е било трудно и са позачудили, но само Богу, че го имаме, защото въпреки нещата, които са писани вътре и изглеждат много страшни, всъщност това е едно откровение, което ни дава насърчение и увереност, че понеже ние сме негови, той е промислил най-доброто за нас и ние ще бъдем спасени. Така че има си, въпреки всичко, своето добро място и е истина насърчително. Така, посланието на Юда, понеже е само една глава, няма да ви казвам коя глава, ще си знаете. Ако не сте разбрали, вече ще запомните, че има само една глава. Даже няма и глава, направо има стихове. Като това, върху което ще си поговорим, е борба за вярата. Като казвам борба за вярата, нямам предвид физически, че ще се борим с някой или че ще го бием, нали, ако не вярва. Макар че някой път нали, ти иди да удариш Библията някой по глава, белки, нали, нещо влезе вътре. Говори за съвсем друга борба тук, в това послание. И то е било изключително важно за вярващите да чуят тези негови думи. Така че нека да прочетем два стиха и след това ще си поговорим. Значи, в началото той започва с поздрави и след това в третия стих казва така: Възлюбени, като показах всяко усърдие да ви пиша за нашето общо спасение, чето за нужно да ви пише и да ви обещая да се борите за вярата, която веднъж завинаги беше предадена на светиите. Защото са се вмъкнали тайно някои хора, които отдавна са били посочени, че подлежат на това осъждане. Безбожници, които обръщат благодата на нашия Бог в похотливост и отричат единствения владетел – Бог и наш Господ Исус Христос. Амин. Сега, когато четем посланията, е много важно да имаме предвид едно нещо, че ранната църква в първи век е била малко по-различна от църквите, които ние познаваме днес. Сега ние тук всичките сме вярващи, дори ако влезе някой невярващ, няма проблем, нали? Но тогава те са били една по-голяма смесица от хора. Когато са започвали новите общения или църкви, или събрания, при тях са се вмъквали или по-скоро са идвали и са се прикачали към тях хора с най-различни разбирания и вярвания, които не са се променяли веднага. Ако хвърлите поглед в първото послание на Иван, първата глава, ще видите там също един друг проблем, с който е трябвало църквата да се бори. Така че малко по друг начин са били църквите и затова и в това послание виждате, че той използва такъв израз, че са се вмъкнали, т.е. били са част от обществото някакви си хора. Ние не знаем до коя църква, къде се е намирало това събрание, но явно, че наистина между тях е имало такива хора, които уж са били част от обществото. И по-нататък, дори в някои от следващите стихове, той казва, че общували са с тях, имали са
такива трапези като нашата на любовта, казва и казва, обояват се на вашите трапези, нали, т.е. общуват с вас, част от вас са, обаче, казва, те имат съвсем друго виждане, съвсем други разбирания, съвсем друг начин на живот от този, който вие водите. Така че това е едно послание, което от една страна има увещание в себе си, насърчение, но има и предупреждение. И в това предупреждение той казва, борете се за вярата, която веднъж завинаги беше предадена на светиите. Така че той започва, така като каза, че е показал усърдие да им пише за нашето общо спасение. Кое е нашето общо спасение? Чрез вяра в Исус Христос. И Юда, който според изследователите на Библията е природен брат на Исус Христос, не е някой друг Юда, той е имал авторитета и правото да им пише и да им каже, писал съм ви за това, че ние имаме спасение. И нашето спасение, каза, е общо. Тоест, както тогава са се спасявали, така и днес хората се спасяват. Как се спасяват хората? Чрез вяра в Исус Христос. И Павел казва, няма друго име, което е дадено под небето на хората, за да се спасяват, освен кой? Името на Исус Христос. Така че Юда им е писал, казал им е, говорил им е за тяхното общо спасение. И след това обаче каза, пише така, счето за нужно да ви пише и да ви увещая да се борите за вярата. Ето тук има едно увещание към тях. Каза да се... Увещавам ви да се борите за вярата. Значи, кога човек има нужда да се бори за нещо, нямам предвид отново физическа борба. Аз като бях по-млад, нали, обичах да така... да се боря по-физическо и даже съм се борил с момчета, които бяха с наръсти на килограми много повече. От мен, аз като жилка, така да се побеждавах, намирах начин. Но не говорим за такава борба. Кога човек има нужда да се бори за нещо? Кога? Или когато е трудно, когато така нещо идва противно на това, или най-вече когато има нещо, което е атакувано в живота му, нещо, което е под заплаха, тогава той има нужда да се бори. Има нужда да, буквално, нали, да воюва за това нещо, в което вярва. Така че явно, че когато той им говори за това, че трябва да се борят за вярата, още от тук той някак си ни подсказва, има нещо, което се е случвало там, което поставя или атакува вярата на тези вярващи. По някакъв начин. Още повече, когато става въпрос за хора, които така са се вмъкнали и си вкарват някакви си техни идеи, тогава е още по-опасно. Когато опасността е явна, е по-лесно, нали така? Като видиш, че идва мечка срещу тебе, какво правиш? Не отиваш да я прегръщаш, нали? Знаеш, че трябва да се спасяваш по някакъв начин. И като сме ходили по планините, слагат едни табелки и там пише какво да правиш, като срещнеш мечка. Не знам дали ще успееш да го направиш, ама пише какво можеш да направиш. И се надяваш, че крайният резултат ще бъде в твоя полза. Така. Така че той ги каза, трябва, ще имате така нужда, нали, да воювате, да се борите за вярата. И вижте, той казва така, за вярата, която веднъж да винаги беше предадена на светиите. За каква вяра говори той? Вяра, която веднъж да винаги е предадена на кого? На светиите, на вярващите, на истинските вярващи. И това е вярата в Исус Христос. Вярата в това, кой е той, какво е направил, какви са последствията за нас, как тези неща влияят на нашия живот, как тези неща ни променят, как тези неща, тази вяра управлява нашия живот, докато сме тук на земята. Така че тази вяра беше предадена и всъщност откъде тръгва тя? Точно така, тя тръгна от Христос, така да кажем. Той е предаден на кого? На учениците си, на апостолите. И след това Библията казва, че те какво? Предаваха на другите вярващи. И по някакъв начин тя достигнала и до нас днес. Но и много интересно е гръцката дума, за, когато казва за това, че тя е предадена на светиите. Тя има значението, че нещо вече го има и ти го дава в ръцете, така че ти го вземаш. Тоест, тук не говори за вяра, която те самите е трябвало да се изградят.
Има голяма разлика. Казва се, че това е нещо, което вече го е имало. Хората са го приели, вярвали са го, живели са го и са го предали отдолу на другите, за да могат и те да го повярват, да го приемат и да го живеят. И Юда излишно каза, това е, друга вяра няма. Няма как да дойде някой да ви предаде друга вяра, различна от тази, която ви е предадена, защото тя заведнъж завинаги е предадена. Така че ако ние вярваме в Исус Христос, ако ние вярваме кой е Той, какво е направил за нас, какво имаме, ние сме приели истинската вяра, която е предадена веднъж завинаги на онези, които вярват. И можем да благодарим на Бог за това, че тя по един или по друг начин е пристигнала до нас. И Той сега им дава обяснение защо е необходимо да се борят за тази вяра. И то не за която са чули от някъде си, а която им е била дадена по някакъв начин, чрез апостолите, чрез тяхното поучение. Той казва, защото са се вмъкнали тайно. Не знам, като чуете този израз, че някой се е вмъкнал тайно. Какво е усещането, което ви създава това нещо? Притеснение, опасност, какво още? Че нещо така, нали, не е наред. Нали? Че трябва да бъдеш внимателен. Че има нещо скрито в цялата тая история. Или буквално думичката, че са вмъкнали тайно, на гръцки означава, че някакси така са се плъзнали подмолно. На български може би бихме казали, че са влезли при задния вход или страничната врата. Не е открито, не е явно, някакси така скритичко. Хем да са вътре, ама нали, по-различно е така. Има нещо, което е лошо в цялата история. И Юда по някакъв начин го е видял това нещо. И каза, има такива хора, които са се вмъкнали там, между вас, не явно. Присламчили са се по някакъв начин. И аз ви казах, че в ранната църква нещата са били различни. Сега съгласете се, че ако влезе някой човек и каже, би трябва, нали, да повярвате и в Мохамед, защото, нали, той е така и така. Ще му кажем, нали, съжаляваме, ама... Но те са се вмъкнали тайно. Вкарали са с техните неща. И обърнете внимание за какво става въпрос. Защо неговото предупреждение е толкова сериозно. Първото е дава много ясно да разберат вярващите, че тези хора са безбожници. Тоест, тези хора, които са се вмъкнали, не са били истински вярващи. До още повече той каза, че подлежат на осъждане. Какво казва Римляни 8:1? Спомните ли си? Няма никакво осъждане. За кои? За тези, които са в Исус Христос. Тоест истинските вярващи. Библията и Павел е много ясен. Каза, няма никакво осъждане за тях. Бог няма да ни осъди. Защо? Защото ние сме го вярвали, приели сме Христос, Той е нашият избавител. Така че няма никакво осъждане за тези, които са повярвали истински. Ето вижте тук, той каза, те са безбожници, те подлежат на осъждане. Значи това не са били истински вярващи. Не са се представили като такива, сигурно са представили като вярващи. Молчали са си, може би, така по-кротичко, но Юда каза, о, не са измежду Божието семейство, не са Божии деца. Така че, той каза, безбожници подлежат на осъждане и обърнете внимание защо. Каза, че те са обърнали благодата на нашия Бог в похотливост. Какво са изкривили? Благодата. Каза, превърнали се в похотливост, в грях. Свободата, която ние имаме в Исус Христос да живеем праведно и благочестиво, те се обърнали в начин на живот, който е грешен, който е в грях. Но, съжаление, това е един стих, който е използван неправилно и който подронва великата истина, невероятната истина за това колко невероятен подарък е благодата на Бог за нас. Като казвам подарък, не го отделям от Исус Христос, защото Библията казва, че благодата и истината дойдоха чрез кого? Чрез Исус Христос. Лошо лещо ли е благодата? Но тук, вижте, има хора, които са казали, а, благодат, ще караме през просото. Павел пише към Тит, яви се Божията благодат, която какво? Спасение на кого носи? За всички хора. И какво прави? Учи ни да живеем как? Праведно и благочестиво
в настоящия свят. Това е истината за благодата. Ето защо тя е добра, тя е нещо хубаво, но тук хората, за съжаление, понеже пише там и се казали, аха, значи може, ще бъдем внимателни с благодата, ще вкараме малко закон, малко правилца и така нататък. Това не е начина. Благодата е нещо добро, нещо истинско, нещо хубаво, което води хората към един по-добър и пълноценен начин на живот, чрез вяра в Исус Христос. Това, че някой изкривява нещо, не означава, че трябва да го отречем. Нали, има един такъв израз, англичаните има, че нали, не изхвърляш водата с бебето, нали? Защото и така е била традицията, не знам защо така. Обикновено, когато е трябвало да се къпят, първо се започвали с най-главата на семейството, с жената, децата и най-накрая са къпали бебето и тогава са изхвърляли водата. Представете ли си? Ако си първи, вътре добре, ама вече по-нататък стават по-така нещата. Та не е такъв израз, не изхвърляш водата с бебето, но и трябва да внимаваш. Така че, ето, благодата е нещо хубаво, нещо ценно, нещо важно, но заради това, че някой няма разбиране, не можем да я отречем да кажем, че тя е нещо лошо. Напротив, трябва да знаем, че тя е нещо добро, нещо истинско, нещо хубаво за нас. Подарък, за да промени всеки един от нас и да промени нашия живот. По-нататък дори той каза, че те са отричали Бог и Исус Христос. Така че наистина определението, че са безбожници, си е много точно за тях. Но опасността е такава. Умъкнали са се тайничко. Прокарвали са се техните разбирания, беше живеем както ни харесва. Бог, може и без него. Исус Христос. Ако отидете в Иоанн в първата глава, там пък има други хора. Там пък, ако тук трябва да се борят с това нещо, с изкривяването на благодата, там пък Иоанн говори за хора, които пък други неща са вмъкнали. Те пък са казали, Исус Христос не е идвал в тяло на земята. Защото тялото, нали, то е греховно, няма как Бог да дойде в, нали, в грешно тяло. По този начин те поставят под съмнение неговата смърт, неговото възкресение и всичко това, което ние имаме благодарение на това нещо. Те, че ето още една борба за вярата. В друга посока, разбира се, но пак за църквата си е било битка. Това нещо. Ето защо. Деяния 2.42 е един много важен стих. И обърнете внимание как започва той. Ранната църква каза, че те постоянстваха в кое? В учението на апостолите. Първото нещо. Всичко надолу също е хубаво. Това да се общуват. Ние си имаме възможност да го направим. Разчупването на хляба. Да могат заедно да се хранят, заедно да бъдат на Господната вечеря. Молитвите също. Но първото нещо е, че те са постоянствали в какво? По учението на апостолите. Защо? Защото по това време, кои са били всъщност хората в църквата? Какъв е бил техния происход? Откъде идват? Идват от закона. Евреи, които са обучавани в закона. Какво казва закона? Как трябва да се живее? Какви са там всичките неща по закона? Обаче Исус Христос, какво, когато умира, влиза в сила новия завет, който е много различен. Затова те имаха нужда да чуят, да постоянстват в това учение на апостолите, за да видят какво представлява той нов завет, как се живее, кое е Христос, какво е направил, какво дава, как това нещо работи в живота, как да живеем, ако щете от тук нататък. За да не се опитват да вкарат закона в благодата. За да не се опитват в новия завет да живеят по закон, защото няма как. Това са две много, много различни начини на живот са това нещо. Няма как да бъдат смесени един с друг. Не е възможно това нещо да се случи. Ако смесите вода и бензин, какво става? Нищо. Нали така? Нито водата става за пиене, нито бензина може да изгориш. Трябва да ги отделиш по някакъв начин. Няма как. Новия завет представлява един много различен начин на живот. Много различен. Така че трябва да бъдем наистина внимателни за това нещо. И това е една друга битка за вярата, а именно свързана с закона.
И ранната църква и с това нещо е трябвало да се прибори. Ето апостол Павел казва така: защото грехът няма да ви владее, понеже не сте под закон, а под благодат. Той каза на новозаветните вярващи, че те не са под закон. Това е една друга битка, която се е водила. Това е битката на апостол Павел срещу закона. Той е човека, който най-добре познаваше закона, който казаше, че според праведността на закона съм супер, нали десятка, той каза: о, не сте под закон. Вие вече живеете под благодат. Закона и благодата действат по различен начин. Закона казва, че живееш чрез това, което вършиш. Благодата казва, живееш чрез вяра. Вяра в това, което Христос е направил, вяра в това кой си, вяра в кой е Бог, вяра в присъствието на Бог, на Святия Дух в живота ти. Два различни начина на живота. Затова, когато четем Библията, е много важно да правим това разграничение, да бъдем внимателни. Предния път говорихме за тази случка с измиването на ръцете, ако си спомните. Те, че измихте ли си ръцете? Да, попитам. Добре. Какво да си измиете преди да обядваме? Да сме сигурни, нали, че сме изпълнили. Когато Исус говори за тая заповед там, която споменахме, почитай баща си и майка си, на кого говори той? На хора, които са под закона, на евреи, които няма как да ни изпълняват тази заповед. Но Библията казва, че ние не сме под закон, не сме под заповедите на този закон. Защото ние живеем по различен начин от съвсем друг източник. Всички тези заповеди бяха външни за човека. Но Бог ни промени и нашия живот сега тръгва откъде. Отвътре навън. И ще видим накрая на каква основа ние живеем и защо всъщност нямаме нужда от тези заповеди, те да управляват живота ни. Павел казва, не сте под закон, а под благодат. И казва, това е причината, поради която какво? Греха няма да ви владее. Какво става, когато се опитваш да живееш под закон тогава? Имаш проблеми с греха. Павел казва, аз не знаех пожелание, докато закона ни казва, не пожелавай. Иди набързо една шега, само и продължаваме. Събрали са трима души, вярващи, да си приказват. И всеки в един момент започнал вече, нали, осъзнава, че има някакъв грях в живота си и започнал, нали, да си признава човека. Един е казал ми, аз като събирам, нали, дарението, отделям по някой лев така на страна. Другия е казал, ами аз пък, нали, имам друг проблем. Като дойде някоя по-красива така сестра или жена в църквата, позаглеждаме така малко. Третия обаче мълчи, нищо не казва. Те чакали, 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 нищо не казва и накрая вече взели, сръгали, оказали, нали, виждаш какво става тук, нали, всеки, нали, споделя какъв грях има в живота си, искаме, нали, промяна. Ти вика, няма ли да кажеш нещо най-накрая? Той така помълча, малко погледна. Пак, какъв е, питат го, нали, в крайна сметка, какъв е твой проблем? Той пак погледна и казва, абе, клюкар съм, братя, клюкар съм. Така че, не сме под закон, нямаме нужда от тези заповеди, защото те създават проблем. Още повече, че в Римляни 9.4 апостол Павел много ясно показва за кого, на кого е бил даден този закон. Казва, които са израелтяни, това са неговите братя, по рождение, казва той, на които принадлежат. Принадлежат. Какво означава да ти принадлежи нещо? Да ти е твое, нали така? Осиновението, славата, заветите и казва и даването на кое? На закона. На кого принадлежи закона? На евреите. Те сега, колко от нас са такива? И са родени във времето на Стария Завет. Или преди Христос. Така. Никой. Дори тогава, когато Христос умира, нещата са променени. Колко повече днес. Така че законът никога не е бил даван за нас. И не сме под закон и няма нужда да се опитваме да го спазваме и да го живеем. Това си не ще създаде само проблеми. Но вижте, това е друга битка, друга борба на ранната църква. Защото имало хора, които са казали, не е достатъчно да вярвате в Христос, трябва да спазвате и Моисеевия закон. И Павел каза, няма такова нищо. И затова на първия събор това е било нещо, което е много било важно да бъде решено. Павел са решили до тук. Няма такова нещо. Така че закона и благодата нямат място. Христос е краят на закона, продължава апостол Павел.
За праведност на всеки, който какво? Който вярва. Христос е краят на закона. Той изпълни закона, сложи точка и постави началото на нов завет и на нов начин на живота. Чрез вяра в Него, чрез вяра в Неговото присъствие, чрез силата и присъствието на Духа в нас. Още един много хубав стих, който е много също така важен, ако човек се замисли върху него. Римляни 7:4. Той, разбира се, пише на други хора. Казва така и така: братя мои, вие също бяхте умъртвени. Вижте каква думичка използвам. Умъртвени спрямо закона, чрез какво? Тялото на Христос. За да станете какво? Собственост на друг. На кого? На възкресение от мъртвите, който е Христос, нали така? За да правим какво да правим? Да принасяме плод на Бога. Ако върнем нещата обратно, ако не сме умъртвени спрямо закона, живеем по закон, какво става? Такъв плод ще принасям. Библията казва плод на смърт. Защото няма човек, който да може да изпълни закона, нарушава закона и така нататък. Но той използва думичката умъртвени спрямо закона. Какво става, когато някой умре? Какво се случва? Освен, че губи живота си. Той губи и всякакви взаимоотношения. Всичко губи. Нали така? Е, това е истината. Каза, умъртвени спрямо закона означава край. Вие нямате нищо общо с закона. Приключено е. Край. И по този начин казва, вие ставате собственост на онзи, който плати цената за вас, Христос. Затова ние сме ценни, защото е платена такава висока цена, за да можем да с доверие, с вяра в Христос, да принасяме плод, който Бог иска. Не за нас, а за Него. И разбира се, ние се наслаждаваме на това, че участваме в това, което Той върши. Това е нашето благословение. Това е нашата радост. Вие, каза Павел в Галатяни 5:4, които искате да се оправдаете чрез закона, какво става? Сте се отлъчили от Христос, отпаднали сте от благодата. И това е другата битка на Павел. Ако в Юда прочетохме, че хората са изкривявали благодата, като живеят в грях, тук това е другото нещо. Отпадани от благодата. Когато са се опитали с човешки усилия да станат праведни, каза, ако това нещо стане, каза, вие сте отпаднали от благодата. Вие вече не живеете чрез вяра в Христос, а се опитвате със собствени усилия да постигнете нещо. Тогава вече и онова, което Христос е направил за вас, някакси няма смисъл. Губи своето значение и своя смисъл. Така че ние нямаме място в закона, нямаме място това да се опитваме да изпълняваме Божиите заповеди. Защо? Защото имаме един нов начин на живота, който е описан от Павел в Римляни 5:5. А надеждата ни посрами, защото Божията любов е изляна в сърцата ни чрез Святия Дух, който ни е даден. Ние живеем с любов, която е в сърцата ни, която ни е дадена от Бога, чрез Святия Дух. Затова ние можем да обичаме и обичаме, затова ние можем да обичаме и себе си, и другите покрай нас, и майки, и бащи, и много други хора. Защото Бог е направил нещо в нас, променил ни е, дал ни е ново сърце, вложил е Духа си в нас, излява е любовта си в нас. Затова ние живеем обичайки. Затова ние нямаме нужда от външни закони и заповеди. Имаме нужда да се научим да живеем от това, което Бог ни е дал. В нашето ново сърце, в което Бог е излял своята любов чрез Духа, който е в нас. Това е нашия начин на живот. Нямаме нужда от външни неща. Те се изиграха там своята роля да доведат хората до Христос от тук нататък. Имаме друг начин на живота. Не по закон, не да изкривяваме благодата, а да я приемем и да живеем това, което Бог ни е дал. Като Негови деца, спасени, новородени, променени, изпълнени в сърцата с Божията любов. Нека да живеем като такива. Това е най-доброто за нас. Това е, което принася и слава наистина на Бог, защото нещата, които Той върши чрез нас, те идват от Него и са човешко дело. Не са нещо, което ние вършим, а са Божиите дела, които Той върши чрез нас. Амин. Нека да се помолим.